Здравейте, приятели! Аз съм Гари, а вие сте с Try Taste Travel, нашият канал, в който споделяме нашите приключения, както и някои интересни рецепти. Днес специално съм ви подготвил една много интересна рецепта, която много от вас ще препознаят по някакъв начин. Това е любимата на всички шопска салата. Обичам шопската салата, мастика ледена да пия. Но не каква да е, а нашата е малко по-различна. Един ден реших, че ми се яде шопска салата, но не точно. Затова и придадох малко средиземноморски вкус. А именно смених някои продукти с други. Знаете, нормалната шопска салата има краставица, домат, лук, печен пепер, сирене и олио. Нашата обаче е малко по-различна и нека ви запозная с продуктите, които използвах днес. Това са краставици, но печения пепер ще сменим с пътладжан. Обикновените домати ще сменим с чери домати. Имаме червен лук, който съм подготвил предварително, тъй като когато човек реже една глава лук, не може да използва цялата салата. Поради тази причина ние си ги прибираме в кутийки и ги използваме следващия път. Освен това, разбира се, сол, бучка сирене, т.е. плочка сирене, колкото за салатата, и зехтин. Това са нашите продукти. Нека да пъкваме. Първо пътладжана. Да си освободим от дръжката му. Ето така. Оставяме на страна, тя няма да ни трябва съответно. Подготвил съм си една купичка, в която ще сложим нарязания пътладжан. Режем го първо на шайби. Като внимаваме да не си удрежим пръстите. И така, шайбите е хубаво да имат ето тази дебелина. Аз лично, тъй като нямам голямо търпение, продължавам да ги режа 3 по 3, като идеята е, че искам да направя пътладжана на купчета. Режем го и си го слагаме в допълнителната съдинка или купичка. Не изхвърлям нищо от пътладжана, дори последното парченце ще го нарежа и влиза в салатата. И така, готови сме с рязането на пътладжана. Ето го на мънички купченца, които след като ни загрее олиото или зехтина по-скоро, ще задушим. Зехтина ни е готов, загрят. Междувременно аз съм сложил малко сол и, както казах, чесън на гранули, за да овкуся пътладжана. След като ги сложа в тигана, ще го разбъркам и ще го бъркам през известно време, за да получи един хубав загар. Слагаме и почваме да го разбъркваме, като внимаваме да не пада извън тигана. Докато правим пътладжана, можем съвсем спокойно да си нарежем доматите, да ги подготвим. Изкарваме си една купа, за да можем да ги слагаме и режем доматите. Това са домашни чери домати и ципата им е малко по-дебела от купешките, затова е малко по-трудно се режат, но пък са много по-вкусни. Докато режете доматите, не забравяйте да разбъркате пътладжана, защото го искаме добре задушен от всички страни. Ако получи и лек загар, би било страхотно. Това не винаги се получава, но това е
Пак според лично желание и преценка, в зависимост от това какво точно искате да се получи в крайна сметка. Ето, както казах, малко по-дебелокори са, защото са домашни, но за сметка на това пък страшно вкусни. Може би едно от най-важните неща за храната е да е вкусна, така че не трябва да подценяваме домашните домати. Нарочно оставям краставицата за най-накрая, тъй като Макси ще иска да хапне и аз ще му отделя, разбира се. А тук продължаваме да разбъркваме патладжана, за да стане той готов, след което ще го оставим съответно и да изстине. Ако искате, може патладжана да го направите по-рано през деня. Така или иначе, един патладжан е много за една салата, т.е. това, което ние ще направим, този патладжан ще го използваме в няколко салати. Който след малко ще е готов. Ароматът е уникален. Аромата на патладжан с чесънче и сол е уникален. И идва момента, в който Макси ще поиска краставица и ние ще го дадем. Защото Макси е послушен. Така, краставичката я режем на две и после на половинки шайбички. Ето, сигурно се вижда как скача и ще си получи каквото си трябва, каквото съм му обещал. Така, отделяме краставица за Макси. Той я обича. Ето такива лентички. И подаваме. Заправя Макси. Той е доволен, аз съм доволен, всички са доволни. Разбъркваме патладжана. Едно от последните разбърквания. И е почти готов. Ние сме готови с краставицата, но продължаваме да даваме на Макси краставичка. И така, готови сме с патладжана. Ако на места има лек червеникав загар, това е перфектният момент да бъде спрян. Така, оставяме го да изстине. Продължаваме с довършването на салатата. Краставичките и доматите са вътре. Това, което ще добавя, е червения пипер, който е нарязан на мънички парченца. Сулчица. Зехтин. Обичам да слагам обилно количество олио или зехтин, тъй като това е основният дресинг на този вид салата. И той придава неповторимия вкус. Сега леко разбъркваме, за да овкусим доматите и краставиците преди да добавим патладжана, който така или иначе има някакъв вкус вече. И така вече след като имаме и поизстиналия патладжан, аз обикновено слагам 2 лъжички, разбъркваме отново.
красота. Страхотно е. И последната ни стъпка е да натрошим сиренцето. Опитваме се да го натрошим на ситно, да се разпредели хубаво. Това сирене, което използвам в момента е малко по-мазно и не се троши много хубаво, но ще свърши работа. Със сигурност ще е вкусно. Благодаря, Макси. И ето го и нашият завършен продукт. Страхотна шопска салата по средиземноморски. Ако това видео ви е харесало, съветваме да си направите тази салата и да я опитате. А ако видеото ви е харесало, дайте по един палец, оставете един коментар коя е вашата любима салата и как я приготвяте, абонирайте се за канала и ни следвайте в нашите следващи приключения. До скоро!